Поздрави от старата столица на Гватемала, град Антигуа, Гватемала, старата Гватемала. Това е историческата колониална столица на централно-американската държава Гватемала, която около 50% от местното население се считат наследници на майите. И в действителност те се приличат на индианци, на майите, нисички, едни такива симпатични, черни коси. И тук една от представителните сгради, това е старата колониална столица, която испанците 17 век, 16, 17, 18 век владеят всичко тук в региона. И тук зад мене на централния площад на града те си правят техния военен клуб на конкистадорите, където се събират нещо като офиси на военните. И в действителност столицата е била малко по-надалеч от тук на няколко километра в подножието на един действащ вулкан. Разбира се, испанците като идват въобще нямат представа, че това е действащ вулкан. И в една много дъждовна година в подножието на вулкана столицата е била затрупана от свлачища, порои, води и те напускат столицата, затова идват тук в средата на платото. Тук сме на 1500 метра морска височина и решават тук да устроят своята столица, защото тук има изобилие на вода, реки, далече от планината, от вулканите и навсякъде, където испанците искат да установят своето присъствие, правят първо църкви. Тук е главната катедрала на Антигуа, Гватемала. Правят казарми, военните клубове и недалеч от тук, в другия край на площада, е била търговската зона, където майите още от преди Христа са си идвали тук за търговия. Да купуват, да продават и те казали, значи тук правим църквата, тук правим военния клуб и тук и те, дето идват да пазаруват, ги облагаме с данъци. Направо перпетум мобиле. Испанска работа. Експлоатират хората. Взимат всичко, което могат да заграбят. И така тук процъфтява в продължение на около 200 години старата столица. Само че за този период от 200 години тук природните сили, които са навсякъде около платото, има 3 действащи вулкана, единият от които и в ден днешен е действащ. Всичко е в мъгла, няма как да се види, защото сега е към 6 часа вечерта и всичко е в мъгла. И така решават тук да установят столицата на малко по-сигурно място. Но през тези 200 години има 5 разрушителни земетресения. Реално тази катедрала виждаме само фасадата, но отзад всичко е разрушено по време на третото земетресение. Затова много по-късно, 19 век, малко преди независимостта от испанската колония, решават да преместят цялата столица на друго място, където е по-спокойно, малко по-далеч от вулканите, и тогава правят столицата съвременната Гватемала Сити. Тук е Антигуа, Гватемала, старата столица. Много по-прохладно е, около 25-6 градуса температура и сутринта ще стане малко по-хладно. Днес направихме туристическата програма, туристическата обиколка и утре летим с вътрешен полет за джунглите на Гватемала, за да посетим един от 3 големи, известни, важни, значими селища на майите. Това е град Тикал. И е интересно. Поздрави от старата столица на Гватемала, Антигуа, Гватемала.
Анастаси Антигуа.